Ей, дистойне, Русокосо, ти ми седиш на два друма, на два друма, на два пата. Дали биде кой помина? Дей ди ага осман паша, проминая комитите, бради носят до поясо, коси носят до рамена, пушки носят манлихери и за тебе прашувая. Народна песен. Леле Яно, леле мила Керко, вез ден седиш на Гергефо Яно и си везиш знаме македонско, надпис пишеш смърт или свобода. Кому ке го подаруваш, Яно? Дар го дава моя мила майко, дар за македонските комити, що ми шетат пустине планини. Народна песен. Защо ти, орданице, не се омажи повторно, кога остана млада вдовица? Ех, побрати ми, един беше ордан войвода, ордан войвода пиперката. Народна песен. През първите пазарни дни след сражението в Криводол, пътищата около Преспа останаха пусти. Разчуло се бе за сражението и селяните се бояха да излизат по пътищата. Агите върху тях повече издиваха яда си, на тях отмъщаваха. Но после чаршията на Преспа се изпълни с селяни. Дошли бяха пазарджи и от най-отдалечените места в околията. Есенно време беше, след вършитби и беритби, тъкмо преди Димитров ден, имаше какво да се продаде и какво да се купи. Селяните не дойдоха в града и от любопитство да научат нещо повече за сражението в Криводол, да чуят още еднъж това, което бяха чули вече. Комитите са се избили сами, за да не паднат в турски ръце, а турците са дигнали с цял керван своите убити. Голяма битка. Към пладне той ден по улицата, на която живееха крайчеви, се зададе доста възрастен селянин в тъмна шайчна носи от планинските села. Той се озърташе и се поспираше. Спря да попита и една минаваща там жена. После пак тръгна с бавната походка на планинец, с широки стъпки и малко присвити нозе, и се спря тъкмо пред портата на крайчеви. Влезе в двора. Неда Крайчева се показа на вратата и подвикна. «Кого търсиш, човече?» Селянец се усмихна приветливо, поклати глава. «Търся аз нещо, ама не знам дали не съм сбъркал. Ами, тука ли живей Спирко Крайчев, търсията?» «Тука, тука живей». «А, не го търся аз». Неда посрещна госта в тръпчето, подаде му столче. Погледа се планинецът. Побутна един-два пъти за сопъкато на ръката доста прошарените си рошеви мустаки и започна отдалеко. Мене тука ме праща целото наше село. Село Рожден, ако си чувала, има 6 часа път от тука. Е, там по железник. Е, ли е да е? А по каква работа? По каква ли? Ти ли си стопанката на Спирко Крайчев, терзията? Той къде е? Казаха ми, че тука работи от дома си. Тука си е той, ама е малко болен. Ти на мене кажи, аз съм жена му. Ехар, кимна селянинът, може и на тебе. Ама вие имате ли девойка, учила, искала учителка да става? Имаме, имаме. Доне, подвикна Крайчевица. Излезе в тремчето и Дона. Селянинът я погледна за миг с втренчен изпитателен поглед и се усмихна в рошевите си мустаки. Е, ще ни станеш ли учителка? Затова съм дошъл аз чак от Рожда. Целото село ме изпраща при тебе. Ние питахме и дедо владика в Битоля. Ще ви стане, защо не, побърза майката. Тук, в
малкото тремче, Дамец Корнев, Коджабашия и епитроп на село Рожден, услови за учителка на селото си Дона Крайчева. Както бе разрешил дядо Владика, Чичко Даме обеща на Дона 8 лири плата да учи тя рожденските деца до Гергьовден, а също и да я храни селото през това време. И повече тетка не да приказваше, а бащата шивачът не се обади. Оговориха се новата учителка и Стрико Даме с Корнев на другия ден да тръгнат заедно за Рожда. Ще дойде Стрико Даме за добитчата си да я вземе. Тетка не да влезе в къщи да свари кафе за гостинина. Редно е за такъв случай. Като останаха сами в тремчето Дона и Стрико Даме, той се усмихна негде пред себе си и каза: Да знаеш само, учителке, какъв човек ни каза за тебе. Какъв човек! Чудно и беше на Дона Крайчева, че той Чичо я наричаше учителка. Чудно и радостно, и тъжно, дори някак страшно. Има тя наистина беше учителка вече и какво й предстоеше сега? Какъв човек, Стрико? Попита Дона, а мисълта й лети кой знае къде, връща се и пак се губи. Тя чува гласа на селянина. Голем човек, учителке! Той се наведе към нея, протегна голия си брат и прошепна, дигнал рунтави вежди, отворил големи очи. Сам Гоце Делчев, най-големият човек на комитета. Делчев ли? Шепни Дона. Но как той? Знай ли ме? Знайте, знайте. Дона бе чувала за Гоце Делчев. Войвода, народен човек, силен, прочут човек. Но той знае ли е? Тогава младата девойка стисна с две шепи бузите си. Но това е гостът, който им доведе Борис Глушев. Той бе и казал: Аз ще се опитам да ви помогна. Гоце Делчев. И бе оставил на масичката една лира. Дона пак чу гласа на Стрико Даме. И ти, вели там и там, при Терезията Крайчев, ще попита за Щеркаво Дона. Тя ще ви стане учителка. Добро, девойче. Така рече той. Знайте, на дедо Владика рекохме, че селото те иска. Нашето село. Стрико Даме с Корнев изпина два пъти горещото кафе, което му поднесе тетка Неда в мъничка чашка. Попари се той, не бе свикнал на такива градски напитки. И стана да си върви. Ех, хайде со здраве. Утре, учителке, да бъдеш готова. Нещо дрешки и каквото трябва. На другия ден те можаха да тръгнат едва към обед, макар Стрико Даме все да бързаше, а Дона Крайчева беше готова за път още рано сутринта. Влезе Стрико Даме в двора на шивача с добитчетата си. Две кончета и едно муле, доресъл бе той днес на пазара дърва за продаване. Натовариха на едното конче вещите на Дона, метнаха върху самара едно пеленце, сложиха и една възглавничка, а въжените стремена дигнаха по-високо да бъде удобно на учителката. Насъбраха се тук четирите по-малки деца на шивача и други деца от махалата. Дойдоха и съседки. Такова заминаване и толкова надалеко не беше обикновено нещо. Дона уж помагаше и уж беше спокойна, а очите й тежаха от сълзи. Мъчно й беше най-много за най-малкото й братче, а то сега все се ловеше за роклите. Като дойде време за тръгване, Дона поиска да се качи на гончето на страна, по-женски. Е, учителке, спря се пред нея Стрико Даме. Немой така, дълъг ни е пътят. Ти качи се по-мъжки, така яхат и нашите жени. Излязъл бе най-сетне на къщната врата и шивачът. Дона изтича, целуна му ръка, а той нищо не продума. Целуна тя ръка и на майка си, спусна се към децата и като взе на ръце най-малкото братче, не можа да устои повече, заплака. Бяха донесли едно ниско столче и тя въседна кончето по мъжки. Стрико Даме и подаде повода. Вързал го бе на устата на кончето като юзда. Дона се качваше за пръв път на кон, боеше се, колената й трепереха. Тръгнаха. Стрико Даме вървеше отстрани да я позакрепва, докато излязат на улицата
и докато се престраши учителката. Дигна се врява след тях. Поздрави, благопожелание. А сърцето на младата девойка свило се на две и се мята в гърдите й. Със здраве, Доне! Полекна й едва когато излязаха от града и се разтвори пред тях полето. Преминали бяха първите есенни дъждове. Бях се заредили от кога още все ясни слънчеви дни. Зеленееше се далеко полето от поникнали посеви. Надалеко се виждаше прозрачния въздух. Тъмнееха се тук-там струпани купчини селски къщи. Това бяха села от по 20, 30 или 50 къщи. И почти край всяко от тях се издигаха по една или две господарски кули. Рядко ще се бел на някъде ниска църквица. Много от селата из полето бяха турски чифлици, бяха сиромашки и споличарски села. Земята беше повечето наги и бейове, да дори тият притиснати към земята къщи с пробнили сламени покриви, бяха повечето господарски. Горчив им е хлебът на тие люде тука, продума даме Скорнев, като се оглеждаше наоколо. Горчив и прегорчив, ами, макар да го имат, може би, повече от нас там, планината. Ние барем от своя нивица си го вземаме, колкото и да е. Той яздеше на мулето толкова зад девойката, да бъде наблизо, да не се плаши тя. Дора познаваше селските пътила, нали и майка й беше дошла от село. Тук някъде беше и Гранче, родното село на баби Благуна. Стрико даме продължаваше да приказва, не може все да се мълчи на такъв дълъг път, пък искаше и да поразсее разтъженото девойче. Той и ние не сме прокопсали, поклашеше се той на мулето си и ще обърне глава ту на една страна, ту на друга. Ама все по-друг е животът в планината. Тук агата е всеки ден над главата ти, и пеят, и кехаята, и полякът. Та и нас не ни забравят, ама имаме си ние един Селим бей, по-добре да не го среща човек. Той тук има чифлик по тия села. Ех, учителке, нема ли да се свърши християнското тегло? Слънцето някак много бързо падна ниско над хоризонта на югозапад, но и не беше много бързо. Те пътуваха близо 3 часа из полето и започнаха да се изкачват по ридищата на към планината. Но такъв е късият есенен ден. Притоплее на пладне и после отеднъж слънцето започва да пада надолу, да гасне, от земята се дига хлад. Като навлязоха двамата пътници в планината, по стръмния и криволичещ път бяха полегнали тъмни студени сенки. Слънцето сведеше все по-ярко по високите припеци, но не топлеше. Бледото личице на девойката бе започнало да синее, по гърба и колената й започна да пълзи студ. Стрико даме не изпущаше нищо от очите си, познаваше той планината. Подаде загрижен на девойката някаква своя дреха. Наметни се, учителке, студено е тука планина е, да стигнем еднъж до Деврище, после сме близо веки. Не беше далеко вече и Деврище, най-голямото село в Железник с около 250 къщи. През него минаваше пътят от Преспа за селата по Железник, а село Рожден беше на около 1 час път от Деврище. Откакто навлязоха в планината, пътят плакатучеше покрай една малка планинска река, която шумеше в дола и през огорните кръсталаци се виждаше бистрата й вода как се разбива на бяла пяна по каменистото корито. Те прегазиха един път, прегазиха я още еднъж и даме Скорнев рече. От Рожден иде тая вода, учителке, от нашата планина извира. Приближаваха се към Рожден двамата пътници и Стрико даме бързаше да стигне по-скоро там с мисълта си. Пътят ставаше по-стръмен, долищата наоколо по-дълбоки, върхове и хребети издигаха рамена чак до светналото високо горе студено небе. Сега даме Скорнев слезе на няколко пъти от мулето си, да е по-леко на добичето по-стръмното. Селото Дебрище се оказа отеднъж пред очите на младата девойка по неравното дъно на една малка котловинка. Къщите му бяха накацали по няколко полегати височинки,
а долу в подножията им се отваряше малък площад. Там минаваше и реката, виждаше се над нея доста широк дървен мост. Почти всички къщи бяха по на два ката, белееха се по-далеко някои наскоро баросани и всички бяха покрити с плочи. На площада долу беше и селската църква, а на едно доста високо плато край селото се виждаше ниска дълга постройка с редица малки прозорци и три врати. Мяркаха се край тая сграда някакви черни човешки сенки. Това долу, учителке, сочеше Стрико Даме, е църквата, а до нея, виждаш ли, училището. Те, дебрещани, имат четирима учители. Е, насреща, по улицата е чаршията. Ще минем оттам. А горе там, виждаш ли, там е казарма. Ето аскер шета наоколо. Държат тука до стотина души аскер, пус дълбостей. Казармата, ниската продълговата сграда, беше на най-хубаво място край селото, ала бяха започнали да се катерят нататък и селски къщи. Навред около селото се спущаха стръмни планински склонове и някои бяха обрасли с хръсталаци и гори. По пътя се срещаха все повече люде, мина и стадо овци. Двамата пътници слязоха надолу към селото, трите добичета изтропотиха по дървения мост. Тук Даме Скорен вскочи от молито си и го поведе. Хвана за оглавника и кончето на крайчина. Той се оглеждаше плахо и бързаше. Боеше се да не би да изскочи от някъде някой аскер. Боеше се той за младата девойка, да не я оплаши някой от турците, па макар и сърцело. Те свиха по улицата, където беше селската чаршия, два-три дюкяна и един хан с механа, и се спряха пред една коларска работилница. А тука, учителке, ще се поспре малко да си почине. Имаме време, близо е веки рожден. Да слезна ли? Ами слезни, да се пораздвижиш. И той поведе кончето към един голям камък толкова пред работилницата. Тук ти помагаше да слезне, откъм работилницата се чу плътен мъжки глас. Охо, ти ли си, Даме? Връщаш ли се веке? Добре дошъл. Учителката, а? Дона Кречева със смъка слез от самара и после от камъка. Нозете се бяха дърви. Пред вратата на работилницата бе излязъл около 45 годишен мъж, среден на ръст, но широк, малко приведен, с доста голяма кръгла глава. Прошарените му коси бяха започнали да редеят на темето. Той излезе с запретнати ръкави, с тесла в ръка и се виждаха разгорените му мускулисти ръце. Препасан беше с мешинена престилка. Току-що бе прекъснал работата си. Но в работилницата продължаваха да чукат, да стържат и дялат двама-трима негови люде. Той премести теслата в другата си ръка и протегна широка, силна десница, изпоцапана с някаква чернилка. Добре дошла, учителке! Да беше влезла малко в къщи. Може и от тук, през работилницата, да си починеш. Нема никой в къщи. Всички са горе, новата ни къща при казармата. Но ти влез. Ще поседнем ей там двора. Да влезем, учителке, обади се Стрико Даме, който бе вързал там добичетата и се приближи с една турба в ръцете си, ниско провиснала, тежка. Поведе ги коларят, минаха през работилницата и излязоха в едно малко затурено дворче, а там беше и къщата на коларя. Малка, ниска, в земята чак, с широки разкривени стрехи и засенчени прозорци. Той се обърна към Дона. Ето къде живеем и сега, учителке. Тук отгледахме и децата, но не е това къща за живеене. Тука, добави той, по челото му се появиха дълбоки бръчки. Тука почина домакинката ми преди близо от 3 години. Той изнесе столчета, кожената му престилка шумеше, седнаха и тримата в двора. Стрико Даме рече. Ама новата ти къща е хубава, отдалеко се вижда. Аха, била я. Правихме я с голем мерак, на два ката с по две стаи и високо горе, цял ден я пече слънце. Тие дни ще се преместим там. Измъчихме се тук, учителке, цял живот. Ама не е лесно да се събере за една къща, от тъмно до тъмно стеслата, щука в ръка.
До накрайчева го гледаше и слушаше с някаква радост и дори умората и бързо изчезваше. Коларът беше здрав и силен човек, ведър човек с широко приветливо лице, цяло попръскано с древни следи от шарка, но това още повече отваряше сърцето и към този човек. Очите му пъсти, под възда бели вежди, непрестанно се смееха. През провиснали по оскубани мустаки се виждаха големи здрави зъби и предните два бяха доста раздалечени един от друг. Гласът му беше плътен, звучен, движенията му бяха вече малко понатежали, но сигурни и точни. Давец Корнев като че ли бързаше да се похвали и драго му беше да говори за приятеля си. Ето, учителке, той човек е стрикоти Кузман Белянов. Него цел железни го знай. Всички села, кого ли не е правил кола, кого ли не е поправил. Като нямаш пари, и без пари ще ти е поправи. Такъв е той, да го знаеш. Кузма Белянов се засмял с сърце. Той беше винаги склонен да се посмее със звучния си глас, да се чуваше надалеко смехът му. Ти остави мене, Скорне. Умрела циганката, що ме хвалеше. Ами носиш ли ми поздрави от Преспа? Нося ти, нося ти! И стрико даме бръкне в торбата, която бе оставил до носете си на земята. После като видя, че Кузма Белянов му направи незабелязано знак с очи, той продължи. Ти немай страх. Учителката си е наша. Не ли знаеш кой ме прати при нея? Наистина, учителке, поприведе се към нея коларът и позаглуши силния си глас. Ти знаеш ли кой те препоручи на рожденци? Делчев. Гоце Делчев. От тук мина. Ей, крила пораснаха на рамената ни с него. Дамец Корнев извади от торбата си някакъв пакет, завързан с вехта кърпа и тънко въже, а се виждаше, че е тежък. Коларът го пое с две ръце и попита. Това ли е всичко? Колко са? Четири. Не са много. Какво? Пуста наша сиромашия. И в това сме сиромаси. Нося ти писамце. И стрико даме започна да тършува в пояса си някъде от дире и едва ли не го разпаса цял. Най-сетни извади една сгъната изпомачка на хартия и я подаде на коларя. Той пък веднага е мушна в пазвата си. Дамец Корнев се обърна към младата девойка, която се бе загледала някъде в страни, за да не изглежда, че проявява любопитство, пък и не се досещаше тя какви са тия поздрави, които бе донесъл от града. Да бехме си тръгнали веки, а учителке, каза той. Време. До настана. Кузма Велянов се мушна бързо вкъщи, скри там някъде пакета, който бяха убити четирите бомби и пак излезе да изпрати гостите си. Малко по-късно стрико дами и младата девойка, възседнали отново двете добичета, напуснаха дебрище. Стрико даме блъскаше час по час нозе в корема на морето си, подвикваше на третото добиче, което клинкаше след тях. «Дей, пусто!» сетне промърмори. «Да минем още дълги ритпа!» Гъсти студени сенки пълниха долищата, пълзяха по странините и само високите планински върхове сияеха, озарени от арените пламъци на завеса. Есеният ден бързо гаснеше и когато даме Скорнев и младата девойка влязоха в село Рожден, вече се мръкваше. Дона Крайчева не спа много тая нощ, макар да бе уморена. И рано на другата сутрин излезе на висока каменна площадка на самия край, огледа се бързо, сетне дигнат лан да засени очите си. Слънцето току-що изгряваше и зад голите скалисти върхове на среща. Оттатък, отвъд няколко сини планински хребета, бе останал родният и град. Тук Дона бе попаднала в Орлово гнездо. Високо горе, под ведрото есенно небе. Тук под нозете се разтваряше дълбока стръмна пропаст, а навред, наоколо, бяха натрупани грамади от сиви, синкави скали, стичаха се по долища и процепи, като са с ръка загладени, жълти, пепеливи и бели сипи. Тук там, по малки разхвърлени полянки, се жълтееше прегоряла трева, а по цялата северна страна се простираше стара широколисна гора,
през долища и падини, да прехвърляш и отвъд на срещния хребет. Изгряващото слънце озаряваше сален златист блясък синкавите зъбери, оредените вършини на гората. Бледорозови сияеха тук там по стърмените разровени мраморни залежи, дето селените къртеха блокове с нежно-бял мек мрамор. Утената мъгла бързо изчезна от планинските върхове и само ниско долу, в малката сенчеста долина, дето глухо шумеше реката, все още лежеше бяло-влажно валмо, през което се забелязваха двете селски воденици там и няколко къщи, малки накъсани ниви и ливади, израснали барбалаци и криволижещи край тях каменист път. Бързо изчезваше и сланата по камънаците и полянките наоколо. Блестяха навред в мекия сяй на слънцето бисери и алмази. Радостно блестяха и кафявите очи на Дона Крайчева. С жадно любопитство разглеждаше тя своето ново гнездо. Рано напусна тя бащин дом. Хе е там, отвъд сините планински хребети. Дойде тук, сред тая дива планина, да учи децата тук, къде Гергьовден. Би желала сама да се учи повече, но баща й не можеше да прехрамва само с една игла с седем гърла вкъщи. Тя беше най-голямото от децата му и първа трябваше да се притече на помощ. Сама ще се прехрамва тук и 8 лири ще даде на баща си. Като се изкачи тук вчера на мръкване, премалело от умора върху древното конче, тя почувства ведно със студения мрак над планината, как смътно оплаха пронизваше сърцето й. Но то беше след 6 часа езда върху твърдия самар и може би от тъга за напуснатия роден дом. Сега, в това слънчево утро, планината беше величествена и прекрасна. Дона се очудваше на тая хубост. От към полето около родния си град тя бе виждала планините като сини, модри или дори черни стени. А ето каква хубост криеха далечните планини. Слънцето се издигаше все по-високо. Блестеше цялата планина и пъстро песенно рухо на гората. Засия млечно бяла и мъглата долу. Та цялата долина изглеждаше като дълбоко езеро. През тихите прозрачни води се виждаха на дъното му двете воденици, бледо зеленикавите лъки край реката, белите камъни по речното корито, криволижещият път и няколкото селски къщи там с малки дворове. Други селски дворове се виждаха по-нагоре по стръмнината, чак до хребета насреща. Село Рожден имаше над 50 къщи, събрани в 2-3 махали. Тук, на доста широка площадка, камениста и неравна, беше дворът на даме Скорне. Той настани в къщата си. Тук, на високата площадка, беше и църквата, изградена с камъни. С покрив от зеленикави плочи и с ръждясал железен кръст, до нея беше и училището. Ниско, тясно помещение с две прозорчета, изградено направо върху скалата. И пак с камъни, с покрив от камени зеленикави плочи. Дона Крайчева гледа още някое време планината и тъкмо понеже да се върне в двора на хазаите си, когато забеляза да излизат от гората насреща едно муле и две дребни кончета. Скоро след трите добичета от сянката на гората излезе един млад мъж, дигнал тояга на рамото си. Дона се усмихна. Тя позна кончето, с което бе дошла с нощи. Позна и сина на своите хазаи. В избрих на безпричина младежка радост, тя едвам се въздържа. Гласът изпря на гърлото. Велко! Дали би я чул той чак отвъд? Не е много далеко. С нощи те седяха един срещу друг край ниската трапеза и тя едва-едва го погледна на няколко пъти бързо крадешком изпод вежди. А той все мълчеше и само един път очите им се срещнаха за миг. Тя видя как плавно отеднаш лицето му. Видя и очите му, сиви с две черни точки. Газеничето едва мъждукаше, но в огнището плъмтеше буен огън, та и тя усети как е облива горещина. Велко изглежда беше мълчалив и срамежлив момък. Още през време на вечерята даме Скорнев нареди на сина си да откара тая сутрин крада три товара въглища и да ги продаде. Бащата продължи, а синът мълчаливо слушаше. Нема да ги даваш по-долу от 20 пари оката. И гледай в кантара, кога ги теглят. Стрина ордена майката, подигна очи пълни с тревожна грижа.
и да не се връщаш нощем, сине. Нощувай в града и тръгни си на другия ден. Велко й беше единствен син. Имаше и две омъжени щерки. Тя се обърна към учителката. Той не знае страх, а нощем не се пътува. Що време живееме, пусто да остане. Не знаеш какво ще те срещне на път. Двама братя щерко, турци са ми убили. Велко тръгваше сега за града. На добър час, жив и здрав да се върнеш при майка си. Дона го проследи, докато се спусна към дълчината, сетне тя дигна още еднъж поглед към планината, както се бе разтворила пред нея в изгрелия слънчев ден. Внезапно от някъде отвъд долината екна изстрел и ехото го повтори 2-3 пъти. Учителке, чу се с подавен глас наблизо. Дона се обърна. Край стената на църквата зад нея бе застанал Стрико Даме. Прибери се насам, учителке, влез си в къщи. Турците са излезли и по-добре да не те виждат. Селим бе ги довел вчера. Еги, кучетата им къде тичат. Кучета главите да им ядат. То намина край него и се затули за църквата. Така започна нейният първи ден в рожден и бързо премина късият есенен ден. Късно през нощта, кой знае по кое време, младата учителка дочу през съня си гласове и се пробуди в тъмнината в малката стайчка, дето нощуваше за втори път на тесен нисък дървен огър. Ами не ли ти казвах, Веле? Нали ти казвах, сине, да не се връщаш нощем, да не пътуваш нощно време, а ти? Чу се в съседното помещение на къщата гласът на стрина ордена, плачлив и молителен, но звучаха в него и радостни нотки. Непослушният син все пак се бе върнал в къщи жив и здрав. Колко ги даде? Попита отвъд бащата. 25 оката, прозина се сладко Велко. Продал бе въглищата на добра цена и си беше вече у дома. Гласовете отвъд се дочуваше тихо, сдържано доволство и скоро всичко утихна. Двете прозорчета на малката стая, преградени с по 2 железни пръта, светлееха мътно в дебелата каменна стена. На горния ъгъл на едното прозорче трептеше далечна свеста, бледа синкава искрица. Чак тук се дочуваше в тишината с приспивно тих шумът на реката от към дълбоката долина. Дона се сгуши в топлата вълна завивка. Сладостна тръпка се разле по тялото й. Топло и уютно беше за тия дебели камени стени. Дона също се радваше, че се бе върнал младият момък жив и здрав. Ето, тя свикваше с този чуж дом, с тия чужди люда. Далечната звезда се люлееше пред погледа й, като цвете полюшване от тих ветрец. Сетне тя изеднъж угасна и девойката пак потъна в дълбок, здрав сън. Когато се събуди Дона отново, синка в утренен здрач изпълваше стаята, а през прозорчетата се виждаше дълбоко ведро небе. Тя си справи бързо в тясното дървено легло и неволно се огледа. Тук трябваше да живее от сега нататък. Тъжни беше за майка й, за най-малкото й братче. Тъжни беше за всички там в бащината къща. Но Дона трябваше да дойде тук и дойде, колкото да й беше жално за майка й, за всички бащиния дом, за всичко свое и близко там, в родния град. Трябваше. Когато се върне в къщи за Божик, ще занесе на баща си 4 лири, а за Гергьовден, като свърши учебната година, още 4. Трябваше да се отдели от своите. Как иначе ще се живее само с иглата на болнави и баща? Но тя до някъде и бе свикнала да се дели от близките си. Миналата година беше в Битоля, пансиона, при гимназията. И може би за Битоля тъгуваше повече, отколкото за близките си. Там бе погребала най-хубавите си мечти. И тая своя скръп бе потиснала дълбоко в сърцето си. Иначе не можеше да бъде. От много неща се отказва човек при живота си. Сега тук ще живее тя, в тази малка стая. През едно от прозорчетата се виждаше далечно арено облаче, та небето изглеждаше още по-дълбоко и по-ведро. Дона би се усмихнала на това арено облаче, да не бе е заболяло сърцето изведнъж, да и за всичко. Що й беше мило и близко, и с което трябваше да се раздели.
Тя въздъхна. Неочаквано долетяха отвън тихи, меки звуци на клепало. Девойката беше вече облечена и бързо излезе от стаята. В съседното помещение нямаше никой. А това беше цялата къща. Нейната стайчика и това доста широко помещение с пръстен пот и огнище. В огнището гореше огън и вреше там медно котле, окачено на верига, почерняло от сажди. От двете страни на огнището бяха послани шарени черги върху сламени роговски, край стената бяха сложени също тъй шарени тъкани възглавници. Селска наредба. Немотия. Вън беше оборът, пак с камени стени, за кончетата, за мулето, за 5-6 кози, до него беше дърварникът. Виждаше се цялото дворче, каменисто и неравно, преградено с камъни и трънаци. Срещу вратника нататък беше църквата, а до нея училището. Всичко беше от камък. И цялата тая неравна площадка, на която се издигаше къщата на Дамес Корнев, църквата и училището над върлата пропаст и над долината по-нататък. Добро утро, учителке! Чу се откъм опора гласът на старина ордена, сетне и тя се показа. Наспали се! Крепалото ли те разбуди? Днеска не ли е Димитров ден? Димитров ден! Повтори след нея Дона и живо додаде. А днес нема ли да се съберат децата? Да их заведа в църква, а отутре да започнем училище. Е, стрико ти даме, знае, той. Дона се отправи по звуците на клепалото. Входът на църквата беше засенчен от малък трен и там, на една почерняла града, висеше клепалото. Суха дъска от земника, нашарена по краищата с издълбани кръстови и преплетени, разкривени и начупени линии. Биеше го с дървени чукчета, стрико даме. Девойката се спря наблизо и той е погледна иззад клепалото с засмени очи. Едва сега забеляза тя, че и той имаше сиви очи като Велко, сиви с черни точки. Но очите на стрико даме бяха по-весели, с по-кротък поглед. Велко изглеждаше все намръщен. Може би така прикриваше той своята сменливост. Една дълбока бръчка постоянно държеше заключени веждите му, каквито бяха тъмни и гъсти. В дългите рунтови мустачки на баща му постоянно се криеше усмивка, а мустачките на Велко бяха издърпани някак в страни и устните му стояха открити, твърди и нацупени. Като да беше младият момък все сърдит, а иначе бащата и синът много си приличаха. И Велковите мустаки с време ще станат такива дълги и рунтави. Младата учителка се усмихна на тая си мисъл. Чишко даме удари още няколко пъти с дърмите чукчета и спря. «Какво се подсмиваш, учителке?» засмя се и той. Ето аз съм тук и епитроп, и клисар, а също и поп, и владика. Нашият поп служи на 8 села наоколо. Та кой знае дали идва в рожден по 8 или 10 пъти в годината. Ами, нема ли да се съберат децата днес? Кога ще започнем с училището? Закъснехме, но днес е Димитров ден. Закъснехме, учителке. Те всичките чакат, целото село. Днеска аз ще разгласа, че си дошла. А още утре ще ти надойдат ученици. Има още много работа и за них из планината. Времето е хубаво. Но все ще дойдат някои. А и всички ще дойдат едно път или друго. Време, каза Дона и се отправи пак към края на площадката да погледа пак планината. Тя чу зад себе си гласа на стрико даме. Нема ги днеска уния. Турците де, ловджиите. Вчера цял ден ходиха из планината и още с нощи се пръждосъка на към града. Нашият изедник беше Селин Бей с цяла тайфа. По-добре да не те знаят, че си тука, додаде той като на себе си. Вляво за църквата каменната площадка продължаваше в гола, същата и скалиста височина, и там горе започваше гората. Младата девойка пак се спря на една-две стъпки от дълбоката пропаст с лице към планината, която и днес се бе разтворила под изгрелото вече слънце със всичката си прелест. Сега тя изглеждаше на учителката по-близка, по-своя и още по-хубава. Дона забеляза как под блясъка на слънцето неусетно и непрестанно се променяха светлините и багрите по целия простор пред очите й. По горите скали, по сипите, по белите мраморни залежи,
по прегорелата трева на малките поляни, по пастрещото рухо на гората. И отеднъж планината започна да оживява, да се движи. И зад една синкава купчина скали, далеко насреща, се показаха няколко петна, пъстри и подвижни. Те се подредиха в една редица и то изчезваха зад скалите, то отново се появяваха. Показаха се за тях и две черни петна, едно подир друго, и Дона веднага забеляза, че всички тия петна там бяха люде. Жени в пъстри тукашни носи и два мъже подир тях с тъмни дрехи. Те се движеха по една крива стръмна пътека и младата учителка се очудваше как не бе забелязала до сега, че тия криви начупени черти из планината са пътеки. Все по-ясно се разкриваше планината пред възхитения поглед. А ето и други пъстри петна. Пак редица люде, мъже и жени, сега по тесните улички между къщите и дворовете насреща. Докато проследи за няколко мига тях, показаха се и други по друга уличка там, дясно, също и през оная хлътнала в падина между ония два бряга. Идеха люда от всички страни, пъпляха насам и от долината под нозете на Дона. Те бяха повечето жени в носи, с ярко-червени, бели и черни шарки, виждаха се и деца, виждаха се и неколци на мъже с тъмни горни дрехи, с червени пояси и бели ризи. Движеха се бавно насам, стъпка по стъпка, и от всички страни, като че ли сама планината оживя и се раздвижи. Далеко там от срещата се проточи ясен вик. Ехей! Стойно, мори! Стойно! Хайде, хайде, тръгнахме ние веке, тръгнахме стойно! И кой зна откъде се чу отговор, едвам, но ясен в чистия утрин въздух. Ида, ида! Клепалото започна пак да бие. Людите по всички пътеки из планината край гората, по тесните и криви улички из селото и там в дълбоката долина, като че ли отеднъж ускориха стъпки под неговите меки ясни звуци. Кой би помислил, че има толкова люди в планината, толкова пътеки, толкова живот? Ехей! Се чу отново вик. Ида, ида! Отвърна друг далечен глас. Първите от жените, които преминаха долината и се скачиха по стърмината към площадката, вече свиха зад близката скала долу, а оттам до площадката и до църквата беше съвсем близо. Те идат в църквата, не се празник. Но те идат и за мене, трептеше радостно сърцето на Дона. Вече всички се приближаваха насам, но и някои закъснели още се мяркаха далеко насреща. Ще дойдат и те, клепалото ги вика, ще стигнат и те на време. Младата учителка едва му откъсна поглед от оживелия пред нея простор, обърна се и също се запъти към църквата. Клепалото наново замлъкна и тя чуваше стъпките си по каменната площадка. Сводестата врата на църквата беше широко разтворена. Дона се опря сред малкото тремче. Вратата зееше тъмна и оттам лъхаше влажен хлад. Дълбоко в тъмнината блещукаха няколко искри и се чуваше там треперлив напевен глас. Во име Отца и Сина и Святаго Духа! И още един път. Во име Отца и... Учителката чу зад себе си равномерни стъпки. Ясно оттекваха те по камъка на площадката и между каменните стени на околните сгради. Църквата, училището, а там, малко по-нататък, и къщата на даме Скоре. Младата девойка побърза да влезе в църквата, преди да я настигнат приближаващите се люди. Тя не знаеше какво ще й кажат и какво да им отговори. Не ги познаваше, не познаваше обичаите им и се боеше малко от чужди люди. Ниската камена църквица беше студено и тъмно. Няколко свещи мъждукаха пред дървения иконостас и там, в бледата светлина, се виждаха иконите като привидения с изпити жълти лица и огромни очи. Встрани на аналой, пред запалена свещ, пееше с несигурен глас Стрико Даме. С бавени отмерени стъпки се приближаваха жени към свещниците пред иконостаса, параха свещи и се кръстеха, после се отдръпваха назад в мрака. Дона чувстваше как се пълнеше с люде малката църквица и как се бе загнездил студ в сърцето й, който идеше от мрака наоколо, от мрачните образи на иконите,
от дебелите каменни стени. Тя не обичаше да ходи по църкви, не умееше да се моли и так му за това изпитваше някакъв смътен страх от Бога, от иконите. От свещениците в одежди и този страх сега тежеше като ледена грудка на сърцето й. Но службата не продължи много. Даме с Корнем знаеше само 2-3 молитви, тропари и щом ги изрече, не знаеше какво друго да прави. Той се прекръсти мълчаливо още няколко пъти и взе да прибира сложените на навоя дебели църковни книги. Като излезе вън, учителката примиша с лека болка в очите от блясъка на слънчевия ден и отеднъж се видя обградена от гъста редица жени с дълги бели ризи, препасени с черни пояси и с ярко нашарени престилки. По широките и дълги ръкави, по пазвите на ризите, пламтяха алини везби. Бели, червени и черни забрадки бяха изтеглени ниско над очите им, които се взираха внимателно и само устните им едва-едва се усмихваха. Ти ли си учителката? Добре дошла, добре дошла! Някои носеха малки деца на ръце, наоблечени, загърнати с груби вълнени пелени и завивки, а други деца стояха в нозете на майките си и гледаха учителката с големи, широко отворени очи, с пръстче в устата. Дона погали едно от тях по дългата остра коса, штръкнала на ушите му чак. «Ще дойдеш ли да те уча?» «Ще дойде, ще дойде», отговори майка му вместо него. Една много стара, цяла набръчка на бабички попита: «Имаш ли си майка учителке?» «Имам». «Какво младо, пак тръгнало само по света», продължи бабичката преди да дочака отговор. «Не се ли оплашиш, Терко? Ако за добро си тръгнала, Света Богородица ще те паси». «Още да се оплаши», обади се друга от жените, още доста млада, дигнала на пето глава под широката бяла забрадка. Сетне тя въздъхна, може би с някакъв скрит купнеж. «Още ще се плаши, що ме толкова учена?» Чуваха се от всички страни въпроси и всякакви приветливи думи. Жените говореха една подири друга сдържано, с непринудена вежливост. Като говореха, те сякаш пееха. Такъв беше говорът, проточен и напевно звучен. Естествена роменина покриваше страните дори на по-старите жени, а повечето от младите бяха красавици, с тъмни очи и вити вежди, садени устни и лебедови шии, разгорени в широките, покрити с червени везби и яки на ризите. «Викате, учителке!» Едва е докосна с върха на пръстите си една млада невеста и посочи с поглед. «Старците там!» Живият пръстен около Дона се окъса и тя видя край стената на среща, насядали на дървена пейка, четирима стари мъже, между които беше и даме с Корнем. Те мълчаливо я гледаха и очакваха. Младата девойка се отправи нататък с разтоптяно сърце и види се смущението и личеше още отдалеко, да с Корнем побърза да я посрещне. «Ето нашите старей, учителко! Се добри люде! Иска да те видят!» Най-старият от тях, дядо Павле Локвенец, с надвесени бели вежди и сухо, но румено лице, сам протегна ръка и Дона чинно е целуна. После тя целуна ръка и на другите двама старци. «Да си жива! Да си жива, Щерко!» отвръщаха и старците един след друг. След късо мълчание, дядо Павле Локвенец рече: «Каквото е рекал и уговорил чичко ти даме, речено е и уговорено. Ние и от дедо Владика имаме позволение и дума. Много млада ми се виждаш, учителке, но човек по работата се познава.